Така, продължаваме с второто сборно послание на светия апостол Йоанна Богослова. Аз, старецът, до избраната госпожа и нейните чада, които истински обичам, и не само аз, но и всички, които са познали истината. Заради истината, която пребъдва в нас и ще бъде с нас вовеки, да бъде и с вас благодат, милост, мир от Бога Отца и от Господа Исуса Христа, Сина на Отца, в истина и любов. Много се зарадвах, че намерих твои чеда да ходят в истината, според както получихме заповед от Отца. И сега те моля, Госпожо, не като че ти пиша нова заповед, но оная, която имаме от начало, да любим един други го. А любовта се състои в това, да постъпваме по Неговите заповеди. Тази е заповедта, която сме чули от начало. За да постъпваме по нея, защото в света влязоха мнозина прелъстници, които не изповядват, че Исус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е прелъстник и антихрист. Пазете се да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, но да получите пълна награда. Всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Който пребъдва в Христовото учение, той има и Отца и Сина. Който дохожда при вас и не донася това учение, него не приемете от дома си и не го поздравявайте. Защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела. Ако и да имах много да ви пиша, ала не исках на книги с мастило, а се надявам да дойда при вас и да говоря уста с уста, та радостта ми да бъде пълна. Поздравявате чедата на избраната твоя сестра. Амин. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим ти, че ни събираш и този следобед на вечерна молитва, да се срещнем с теб, да чуеме Твоето вечно Слово, в което има дух и живот. Слава да бъде на името Ти, това, което било преди 2000 години и днес продължава да бъде. Твоят дух е жив, Твоето Слово е живо, в него има дух и живот. И ние Те молиме да ни помилваш, да ни простиш, защото сме човеци грешни и съгрешаваме всеки ден с помисъл, с мисли, с думи, с дела. Поведение, молиме Те, бъди милостив към нас. Отче, святи и праведни, погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Божия агнец и помилвани и благословени и утешени души святи и церини и благословени и слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, благодариме Ти, че си дошъл да изпълни своето обещание, защото Ти винаги си верен, че там, където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш там посред нас и си посред нас. Благодариме Ти, че си дошъл посред нас. Ние Те молиме сега да погледнеш милостиво към всеки един от нас. Мини от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава. Докосни ни с силата си, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Имаме обещание. Стойте и ще получите сила отгоре. И ние чакаме тая сила отгоре. Дойди. Дойди силу наша, Душе Святи, изпълни ни и помилвай ни и благослови всеки един от нас. Кой от каквото има нужда, който има нужда от утешение, утеши. Който има нужда от изобличение, изобличи. Който има нужда от насърчение, насърчи. Който има нужда от изцеление, изцери, Господи. И който има нужда от спасение, спасявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Нека да се прибавят нови и нови души към църквата и да се изгражда този невидим духовен храм. Господи, и тези, които апостол Йоан видя и каза, никой не може да преброи това огромно множество, което Ти си спечели със своята кръв на Голгота на кръста. И благодариме Ти, че си ни привлекал и нас грешните към себе си. И сега гледаме на кръста, откъдето идва нашето спасение, изцерение и благословение. Благодариме Ти, Господи, поръси ни с Твоята кръв, измий ни, очисти ни. Благослови ни, Господи, слава Тебе.
благословено да бъде името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Така може да седнете. Второ сборно послание на свети апостол Иоанн Богослова е много кратко. Некои от стиховете, които ги има тук, ги има и във първото послание. Това е сигурно доказателство, че това послание е писано от един и същи човек и това е апостол Иоанн, любими ученик на Исус. Когато започнахме предаванията по Центрум груп, получавах много писма, цел чувал писма. И трябваше, отначало бех много такъв амбициран да отговарям на всяко писмо, обаче по-късно започнах да пиша едно и също писмо на всички човеци, защото много се затрудняваха от толкова много писма. И тук виждаме, че много от стиховете, които ние четем във второто послание, ги има и във първото, а ще ги прочетем и във третото послание. Това е сигурно доказателство, че тия послания са писани от един и същи човек и това е апостол Иоанн. Първите християни са обикаляли от село на село, от град на град, от дом на дом и са били приемани по домовете. По времето на комунизма така беше и в град София. Тук на това място се събираха християни. Тук беше, не беше църква, а беше дом. На брат Борис Игнатов в дома му, в Емил Марков се забираха в дома му християни. Той беше отворил една стая и там къщата беше направо на земята, отзад беха прозорците, отваряха се прозорците и там на поляната хората слушаха, но трябва да си призная, че помазанието и благодата, когато беха тука, когато беше дядо Спаси и там другите братя, и там, и в моя дом, където се събирахме, ако помните, всеки понеделник, хола, коридора, кухнята, всичко беше пълно с народ. Тогава имаше едно друго специално общение и помазание и любовта между хората. Ние търсехме духовното. Търсехме духовното, когато отидохме. И като отивахме, аз тук малко съм идвал, но си спомням, че при брат Борис, като отивахме, се събувахме вънка на коридора. Всичко по търлъци. Молитвата се започва, коленичахме преди да почне службата. Нема шушо-мушо, нема тропане, нема... Веднага се коленича и се молиме, докато започне молитвата. И като започне молитва, и като започне пробва, се чувства помазани. Имаше говорене на езици, имаше тълкуване, имаше видение, откровение, пророчества и тия неща ни държеха живи. Сега има нещо друго. Сега има клатене, пляскане и това се замени духовното с душевното. Това е което аз виждам. Може би греша, защото всеко поколение си има, нали, свои предпочитания. Но сега, в момента по църквите, душевното взима връх. Душевното. Духовното, тук там ще се открие, ще се каже нещо и ако някой го каже, те го гледат малко така с подозрение, че нещо е казал нещо, дето не трябва. Така че така е било на времето и аз много добре разбирам тия отношения на апостол Иоанн към тази сестра, която ги е приемала в някой град. Те са минавали тия наши брати и сестри, там са отсядали при тия жени. И така са се насърчавали едни и други. Не е имало такива огромни катедрали. Благодаря на брат Юли ми изпратил. С нощи гледах за канонизацията, дали я да наречеме, на Евгений Босилков. В тая огромна, не мога, не знам каква, дали е свети Петър и Павел в Рим, където се канонизира това огромни, огромни катедрали, огромни, нали, тържества и така нататък. Но ние тук четеме, че са се събирали по домовете. И там атмосферата е малко по-различна. До нейните чеда, които истински обичам и не само аз, но и всички, които са познали истината.
заради истината, която пребъдва в нас и ще бъде с нас вовеки. Коя е тази истина? В Йоанна 14:17 четем: Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото го не види, нито го познава, защото той с вас пребъдва и във вас ще бъде. Кой е той Духът на истината? И аз ще помоля Отца и ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас вовеки. Ето този Дух на истината ръководи църквата. И за съжаление църквата вече не се ръководи от Духа на истината, а се ръководи от комитети, дирекции и така нататък и най-различни неща, само не от Духа на истината. Нова заповед ви давам, да любите един други го, както аз ви възлюбих, да любите и вие един други го. Това е заповедта, новата, това е старата заповед. Това е истината. Това иска Господ от нас, това е Неговата заповед към нас, да се обичаме едни други, да си помагаме едни на други, да бъде с вас благодата на Господа Исуса Христа, Неговата милост, Неговия мир, да бъде от Бога Отца с нас и с домовете ни, и църквите ни. Може би подценяваме тия неща и си казваме, стига с този мир, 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 нали? Конгреси за мир, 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 нема мир. Защо нема мир? Защото нема покаяние. Няма мир за нечестивите. Така пише пророк Исаия. Този свят е като развълнувано море. Изсвърля тиня и кал. Този свят изсвърля само тиня и кал. Отворете телевизията и ще видите. Кал и тиня. Кал и тиня. И като погледате малко и ще се и цапате и вие самите и ще почне да мисли и то, какво казало някакво открадна, то пък убийце, он е па се самоубил и така нататък. Това е света, кал и тиня. Защо? Няма мир за нечестивите, казва Господ. Защо няма мир? Защото греха е вземал връх. Греха взима връх и се вмъква и в църквите, и по църквите. Но и по това време грехът си беше грех, когато бехме във Франция, като се върнах тук, ме попита Димитър Куличев какво ще кажа, какво видя във Франция. Видях, че болестите и страданията, които имат и проблемите, които имат французите, са същите, които имаме и ние. И тогава Куличев каза, защото грехът във Франция и в България е един и същ. Оттам е проблема. И Пламен е свидетел, същите проблеми са и там. Същите проблеми. Трагедии. Трагедии са синовете и дъщерите на пастирите. Той си спомня сигурно. Най-живата църква, трагедия с дъщерята на пастирите. Трагедии. Защо? Защото грехът е знал вътре. Грехът е знал вътре. При нас, в моя дом, идваха хора, които Святия Дух беше ми открил, но той ми казаше, няма да ги гониш, остави ги. Тия двамата са агенти на майор... Какъв беше? Илиев. На майор Илиев. И чак след години ги извиках и казвам, познавате ли майор Илиев? Питане долу по столите и вече не стъпиха в дома. Но аз знаех, че те идваха и докладваха. Ние какво правихме? Събирахме се, молехме се, молехме се за болни. Това правихме, с това се занимавахме. Не се занимавахме с политика. Така и те са се заминавали от къща на къща, от село на село, от град на град. И тогава чувствахме, че живееме духом. Бързахме да се срещнем в неделя. Бързахме да се видим понеделник. Тичахме да отидем във вторник на църква. Или сряда, или петък. Или когато някой дойде, ще казва, имам проблем, имам проблем с плътта, с секса. Живей духом и няма да имаш проблем. Тичай по църквите и няма да имаш проблем. Имам други проблеми. Тичай на църква, няма да имаш проблем. Гонат на отрава. Тичай на църква и ще спра да те гонат. Защото Исус казва, че Царството Божие е като едно малко зрънце синапово, когато порасна,
се разклони и там птиците небесни си правеха гнезда. Синапа не е толкова големо дърво, толкова е, но аз съм виждал в синаповите рапчетата, там си правят гнезда. Какво трябва да правим това Царство Божие? Когато имаме проблеми, да тичаме в Царството Божие. Къде да го търсим? По църквите. В църквите, в общенията, в домовете на християните, няма да го намерим в дискотеките. Няма да го намерим там на тия рок-концерти, на кукери и на не знам какви други простоти. Там вилне е друг дух. И така продължаваме натам. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Кои са заповедите ми? Да обичаме едни и други, да си помагаме едни и други, да не правиме на другите това, което не искаме на нас да правят, да прави на другите това, което искат на нас да правят. Благодаря на всички вас, които се обадихте, че се грижите за мен, да дойдеме нещо, да ти послужиме, да ти донесеме нещо. Благодаря. Благодаря за грижите. Благодаря. Има достатъчно хора. Благодаря на тия, които дойдоха, които нали, без да съм ги канил, дойдоха, донесаха ми каквото ми трябваше. Всичко. Господ се грижи за всичко. Но аз изповядам, че аз съм си виновен за това мое заболяване. Защото има един брат Гергин, който идва тук и се обажда от време на време по телефона и каза, брат Петре, молете се за мене, имам нещо вирусно. И аз викам, вирусно, голема работа. Кво ни занимава сега с вирусното? И като легнах на това вирусно, да видя какво е вирусното. Защото аз не знам какво е вирусно. И като почнах да бухам нощно време да кашлям от този вирус, и то не било лесна работа. И Гергин сега се моля усърдно за него, Господ да го пази от вирусното. Затова не подценявайте нито вирусно, нито друго нещо, но от вчера сутринта сънувах съм, в който разбрах, че тия грипни епидемии също са духове. До вчера кашлях и сутринта сънувам, че двама души са дошли да ме тормозат дома, и аз ги подгоних там с един некъв найлон, те вземаха найлона по стълбите надолу и чезнаха и си отидох. И викам, сутринта се събуждам, викам, здрав съм, край, отидоха си тия. Вирусните си заминаха. Заминаха си. Всичко е свързано с духовния свят. И така, страдаме ли, добре ли сме, благодаря на всички, че се грижат, обаждат се, молиме се за тебе. Как може, как се, какво правиш, много ли си зле? Да ти донесеме това, няма нужда да ми донасате всичко искам. Имам пълно необходимо, даже може човек в такива моменти да намали малко и яденето и пиенето е от полза, така че много да не си угаждам. Но това узнаваме, че сме го познали, ако пазим неговите заповеди. Който казва, познах го, познах Бога, а заповедите му не пази, той е лъжет и истината не е в него. А който пази Словото му, в него наистина е Божията любов. Божията любов е съвършена. От това узнаваме, че сме в него. Това е 1 Йоанново 2 глава. Ето 1 Йоанново и 2 Йоанново си приличат. Некои стихове са едни и същите. Така, например, и 7 стих, защото във света излязоха мнозина прелъстници, които не изповядват, че Исус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е прелъстник и антихрист. И в 1 Йоанново 4:1, възлюбени, не на всеки дух вярвайте, а изпитвайте духовете дали са от Бога, защото много лъже пророци се явиха във света. Лъже пророци са кои? Които не признават, че Исус е дошъл в плът. Те са лъже учители. Те са лъже учители, които не признават, че Исус е дошъл в плът. Знаете, аз съм ви разказвал, нали, и в това съм го писал, тази брошурка, че сънувах сън,
ще се намирам в Ада, там е пълно с дяволи, на едно место в Ада, направо гори огън, там отиват тия, които са покорили Святия Дух, директно в Ада, другите отиват в предварителния арест, така ми се обяснява, някой ме води и сада и ми говори, аз не го виждам, но той върху с мен и ми обяснява. Отваря се една огромна врата, като панаирна палата, там са надиплени душите на грешници, си помислих, но се оказа, че тази палата е специална за ония, които имат богословско образование. Завършили духовни семинари, завършили духовни академии, завършили богословски факултети, завършили библейски училища, но са надиплени тук, защото след като са завършили тия големи библейски училища, не са повярвали във възкресението на мъртвите. Не са повярвали във възкресението на мъртвите. И каква полза от вашите титли, може би сте стигнали, нали, до някакви там митрополити, патриарси, папи, кардинали и така нататък. Ако не сте повярвали във възкресението на мъртвите, апостол Павел казва, вие сте още в греховете си. Греховете ви не са простени, ако не вярвате във възкресението на мъртвите. Ама кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки. Очиства ви, ако вярвате, че Исус е възкръснал. Ако не вярвате, вие сте си в греховете си. Един брат ми се... Дойде ми на гости. Къде беше от Димитровград, не беше брат Иван. Има фирма за... Такава, как се казва там, погребална агенция. И вика, питам свещеник от тези орни, абе, ти вярваш ли, че ще има възкресение на мъртвите? И той вика, абе, Иване, ти имаш ли акъл, бе? Какво възкресение, бе? Дали виждаш къде ги пърдим? Дали виждаш къде ги пърдим? И той ме пита мене, какво да му кажа? Кажи му, свещеннико, ти си още в греховете си. Свещеннико, владико, патриархо, ако не вярваш във възкресение на мъртвите, ти си в греховете си. Ти си още в греховете си, ти не си, не са ти простени греховете. Ама аз съм се молил, аз съм се причастил и може да се причастил 1000 пъти. Не вярваш ли, че Исус е възкръснал, ти си в греховете си. Не вярваш ли, че Исус Христос е дошъл в плът като човек и е страдал като човек, защото има такива лъжи учения, че той не е страдал на Голгота на кръста, даже мъчениците, които ги режели, биели ги, то не ги болело. То не ги болело. Нали? Такива учители, ама ти да отидеш там. Един мой приятел, съученик, ми казва, ха, апостол Петър е бил, викам, много хитър. Викам, защо, бе, Стояне? Ама и защото, вика, е знал, че по-лесно ще умре, като го разпънат надолу с главата, кръвта му ще дойде в главата, ще получи инсулт и ще умре. Нема си мъчи като Исус Христос. Викам, а тебе да те разпънем надолу с главата, за ти е по-лесно. Е, не, аз няма да ставам мъченик. Ти няма да ставаш мъченик, ама винаги търсим нещо да се оправдаваме и да умалуважим на другите проблемите, на другите мъките, на другите изпитанията, на другите, а нашите да ги покажем колко сме велики. И така нататък продължаваме. Който дохожда при вас и не донася това учение, не го приемайте в дома си. Той, който не приема, че Исус е дошъл в плът и че е възкръснал, не го приемайте в дома си. Аз знам, че един ден, мисля, че беше Възкресение Христово и пътувах с 22 ли беше какъв той трамвай през нощта. Нали, мисля, че бехме тук на Света Троица в църквата до 3 часа и се качи един пиян. Качи се в трамвай и вика, Христос възкръсна, народе!
Какво сте се омърлошили? Пиян. А ние в трамвая всички сме християни. И мълчим, и сме си свили. А това пияние ни засрави. Христос възкръсна! И некои се обади. Наистина възкръсна! Ми наистина възкръсна! Припомням го само на ония, които по-възрастите знаят. 40 дни християните се поздравявахме на времето. Христос възкръсна! Наистина възкръсна! 40 дни след възкресение Христово, по това комунистическо време. Сега поздравяват ли се християните? Вечерта, Христос възкръсна наистина и край. И край. И тия неща казвам, а това са традиции. Това е религия. Не е религия. В тая традиция има нещо много важно. Много важно. Или когато си спомням, аз като дете се кача в каруцата и дедо ми среща некои там старец и той му вика, добра среща, бай Стояне, дал ти Бог добро, братко. Така се поздравяваха хората. Дал ти Бог добро, добра среща, добър ден. Помага Господ. Това било на празно изговарване на Божието име. Нищо подобно. Това е изговаряне на правилното, правилното изговаряне на Божието име. Благодаря на Бога. Как си? Благодаря на Бога. Как си? Горе-долу. Какво е това горе-долу? Какво е това горе-долу? Толкова ли е срамото да кажеш благодаря на Бога? Който дохожда при вас и не донася това учение, него не го приемете от дома си и не го поздравявайте. Моли ви, брата, пазете се от ония, които произвеждат разцепление и съблазни против учението, което сте научили, и странете от тях. Защото такива служат не на Господа нашего Исуса Христа, а на корема си и със сладки и ласкателни думи и измамват сърцата на простодушните. Но по-натам апостол Павел казва, не ги отблъсквайте от църквата, но помогнете им да се опомнат, да се свестят. Не ги падете от църквата. Но сега ви писах да не се снушавате с оногова, който наричайки се брат, остава си блудник, или користолюбец, или идолослужител, или хулник, или пияница, или грабител, с такъв дори да не ядете. И въпреки това казва, не ги презирайте, не ги отвърляйте, но се старайте да ги привлечете към църквата, за да могат и те да се спасат. Страни от еретик, след като се посъветваш, след като го посъветваш, веднъж идваш, знайки, че такъв човек се е извратил и греши, като сам осъжда себе си. Сам осъжда себе си. Такъв еретик напоследък ние виждаме големи евангелизатори и се оказаха еретици, когато става дума за братята и всичките му сестри на Господ Исус Христос, които ги е уж родила майка му, Света Богородица, Дева Мария, вечно Дева, а те искат да докажат, че тя ги е родила, а то е писано, че има друга Мария и тя е наречена другата Мария, майката на Яков и Осия. И има доказателства, че апостол Юда, ако беше брат на Исус, щеше да се казва Юда Йосифов, а той се казва Юда Яковов. И има много доказателства, а това е ерес. Това е ерес и много евангелски пастери са заквасени с тая ерес и пътуват към ада. Пътуват към ада. Трябва да говорим истина. Те си мислят, че ние ги мразим. Не ги мразиме. Не ги мразиме, но знам, че не знаете какво говорите. И има един библейски речник, е толкова дебел библейски речник. Професори, доктори и не знам какви на тоя. И там са писали, че Яков е брат на Исус и го е родила Дева Мария. И че Юда го е родила Дева Мария. И че това са ереси. И те трябва да чуят, защото пътуват за ада. Бог не се церемони. Той не се впечатлява от доктор, професор или някакъв доцент или нещо от този род. Той не се впечатлява от тях. И сега, аз знам, че ще гракне цялата православна църква и ще казва, не е верно, ние знаеме, че хлеба е бил квасен.
Ами то си е ваша работа. Вие си знаете, обаче аз знам, че е бил безкласен. Че не може Исус, Исус, който дойде да изпълни закона, не съм дошъл да наруша закона, а да изпълня закона. И ви казвам, че нито една чертичка и нито една йота от закона няма да премине, докато всичко не се изпълни. И то се изпълнява в Него. В Него Христос. Та точно Той ли ще наруши закона? Точно Той ще реши, че трябва да се хваща и хлеб да се услужва Господната трапеза. Но всеки отговаря за себе си. Аз казвам това, което съм чул. И това, което идва от Святия Дух, от истината, от Духа на истината, това е истината. Това е истината. Това, което идва от професори, велики евангелизатори, велики проповедници, там може да има и нещо, което не е истина. Затова трябва тази истина да се сравнява с тази истина. Нема ли тази истина в тия проповедници, учители, пастири и така нататък, тех няма истина. Тех няма истина. И затова тук апостол Иоанн пише до тази госпожа да внимава какви хора приема, защото нейният дом е бил отворен и там са влизали Христови ученици, но са влизали такива, които не са носили Христовото учение, не са препътвали Христовото учение. И те, които не са имали Христа в себе си, не са имали Отца и Сина. Тие, които не са имали Святия Дух, който дохожда при вас и не донася това учение, не го приемайте в дома си, не го поздравявайте. Защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела. И сега въпросът е, брат Петре, аз говорих с нашия пастир и го питам, ти вярваш ли, че Яков, Йосиф, Симеон и Юда и всичките му сестри ги е родила майката на Исус? Да, вярвам. Какво трябва да правя с това пастир? Ми не трябва да го поздравяваш. Така пише. Така пише. Така пише. Не трябва да го поздравяваш. Трябва да му кажеш, брате, чао. Аз не трябва да те поздравявам. Ама пише, че тя ги роди. Къде пише, че ги роди? Посочи ми къде пише. Еми, той не е ли на дърводелеца син? Е, на дърводелеца ли е син? Е, там седеше един младеж и казва, пише го, бе, брат. Къде го пише ми? И вика, ама това не е ли на дърводелица си? Е, на дърводелица ли си? Еми не, еми тогава. Това е. Ама трудно е, е трудно е. Трудно е, ама не трябва да ги поздравяваме. Защо? Защото като ги поздравяваме и коткаме, един ден ще паднат и те ще отидат в ада. И Господ ще ми извика мен и ще каже, ти каза ли му на този човек, че проповядва ерес? Ами не ми беше удобно. Айди ти там. Нали? Знаете, брат Русинов разказваше една сестра ли, брат ли, имал видение, че отиват в небето, вече църквата е гравната, отива в небето, обаче пред вратата на небесния Йерусалим стоят двама ангели и питат, носиш ли нещо от земята? Всеки си вади от джобовете дали носи нещо от земята. Ако носи нещо от земята, вика, не може да влезе. На един му закачали нещо на гърба. Носиш ли нещо от земята? Не. Видя ли го това на гърба? Не го видя. Задължен си да го видиш. Ти там. Следващия след него. Ти видя ли това, дето е закачено на гърба на тоя преди тебе? Видя го. Каза ли го? Не му казах. Ай ти там. Ама така ли ще бъде? Ама така ще бъде, вие какво мислите? Нищо лукаво и нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Нищо нечисто няма да влезне в новия Йерусалим. Разберете го. Няма да влезне. Защото сега църквата, това един българин е писал там в интернет, днешната църква е разюздана. Разюздана, вътре се превръща на танцова забава. Пляскат, кълцат се, въртат се. Това църква ли е? Така ли се стоим? Така ли се стои пред Бога? Така ли се стои?
И аз за това си припомням дома на брат Борис Игнатов. Влизаше се тихичко и веднага на колене, и веднага на молитва. Немаше плясканици. Тук брат, как се казваше? Сестра Ваня, ще ми каже. Деян. Брат Деян проповядваше и дедо Спас. Влизаше се тихичко, кротичко, мирно. Молиме се, има ли откровение? Има откровение. Святия Дух говори. Не може при плясканици и при ръкоплясканици Святия Дух да говори. Той не говори, той има грех. Аз ви казах, Святия Дух казва, където има грех, греха вони, там ме няма. Не се заблуждавайте, че съм там, където има грех. Затова трябва да се опомниме и да се върнем към това страхопочитание, с което стоиме пред Бога. Ако да имах много да ви пиша, ала не исках, на книга и с мастило, а се надявам да дойда първец и да говоря уста с уста, та радостта ми да бъде пълна. Уста с уста. И тук е общението на това, което днешните богослови се стараят да докажат, че след написване на Библията няма нужда от кръщение Святия Дух, няма нужда от пророчество, няма нужда от дарби, няма нужда от говорен езици, няма от тълкование, няма. Има нужда. Винаги е имало нужда. Свети Йоанн Златоуст казва, говоря, препредавам го, не го цитирам, Бог винаги е искал да общува с човека уста в уста, не на книга. Така е искал да общува с Адам и Ева. Така е искал да общува с Ной. Така е общува с Йов. Така е общува с Авраам. Но когато израелския народ потъна в идолослужение и каза там, какво стана с това? Мойсей, направи някакъв бог тук да може да ни ръководи, като другите племена имат богове и изпаднаха в идолослужение, тогава се наложи да им даде писания. Същото е с християните. Исус Христос не е написал една дума, освен това, което пишеше на песъка на земята и никой не знае кой е писал там. А некои предполагат, че е писал, Моше, какво прави с слугинята? Ти какво прави с комшийката? И там, и пишал долу на земята, дето искаха да убият жената. И те един по един фърлиха камъните и да ги нема. Нали? Той им пише греховете там, това им пише. И апостолите в първите векове не беха написали нито една дума. Бог общуваше с хората уста в уста, директно говореше чрез Святия Дух, говореше чрез Божия Дух и се даваха тълкования и аз знам тия времена, но вече ги нямаме тия хора. Сега гледах една евангелизация на Бени Хин във Варна и той казва, всички говорите на езици, говорите на езици, всички говорят, 10 000 говорят на езици. И няма ни един тълковател. Защо е така? Защо ми? Защото са и занемерили дарбите. Защото са занемерени дарбите. Занемерени са. А трябва да ги има. Защото едно е да получиш писмо от баща ти и друго е да говориш уста в уста. И затова тук пише апостола, че иска да дойде и да говори с тази сестра, която е приемала християните уста в уста. И трябва да ви кажа, че когато се събирахме у нас, тук някой казва, тъй много седите по 3-4 часа. У нас се събирахме от 4 часа в понеделник и свършвахме в 1 часа през нощта. Представете си какво сме си говорили. И Сенка тук ли е? Сенка и Боримира беше дете тогава. Боримира беше на 6 години или там беше ми писала нещо по някакви картички. И оттам пеша Пенка
другите сестри, до чак тука, до пеша, посред нощ, по един часа, по два часа. Започнахме да се събираме в Първа евангелска църква в малкия салон. Дадаха ни малкото салонче. От два часа на обед до един часа през нощта. И през нощта до младост аз си отивах пеша. И два-три пъти пътувах заедно с Радой Ралин. Може би това беше Господ, беше промислил да му кажа две думи, да му кажа: «Бай Радой, повервай, имаш ли Библия?» «Имаме Библията». А бегана ми говори глупости ви. Какво хапнеш, пинеш, това е живота, умираш и край. Дай Боже. Абе, извикай към Бога, бе. Извикай Господи, помилвай ме. Кво ще викаме? Моята снаха ме тормози и иска да ме умори, вика да ми вземе апартамент. Абе, мамия снаката, остави, прости и на снаката ви. Помоли се на Бога. Бог ще срещне всеки човек с некои от нас и наше задължение да му кажем: помоли се, помоли се. Ето, сестра Мария е свидетел на бившия председател на БСП, сина му. Се срещнахме и аз му казвам: момче, ако некога няма изход, няма изход. Идва в такива моменти, идва в живота. Извикай: Господи, ако ти има, помогни ми и ще видиш, че ти помогне. И аз вярвам, че той ще запомни ти. Израел му казвам на Мони: Мони, искаш ли да се помолиме за тебе? Абе, как ще се моля на трима богове, бе? Тихо чуваше, тие евреи не мога да се моля на трима богове. Вие сте много божници. Бог Отец, Бог Син, Бог Святия Дух. Ма не, бе, той е един Бог, само че е в три лица. Е, как три лица? Еми така, викам, на масата имаше яйца. Колко яйца има в ръката? Ми едно. Това яйца има ли черупка? Има. Има ли белтък? Има. Жълтък има? Има ли? Едно ли е? Едно е. Жълтъка белтък ли е? Не е. Черупката жълтък ли е? Не е. Еми същото е. Сина не е Отец, Отец не е Сина, Святия Дух не е Сина, но са един Бог в три лица. Еми тогава значи един Бог с три действия. Еми как искаш го приеми? Но за нас е трудно, за християните е трудно да го приемем. Затова за евреите пък е много трудно. Обаче, ако ти се случи да закъсаш и нема изход, и не те вижда никой, еврей нема около тебе, кажи: Исусе, помогни ми. Аз вече го направих. Аз вече го направих в пустинята. Умирах от жажда, умирах, и викам: е, тук ще умра от жажда, Исусе, нема никой, молих се на Яхова, той не ме чува, явно съм много грешен. Така е, Яхова не ни чува, той може да ни чува само през сина му, само чрез сина му, иначе нема да ни чуе, защото сме грешни. Защото ако дойде Яхова, ще трябва да изгориме, ще изгориме. Умирам от жажда и някой ми тупа по рамото. Погледа един палестинец, аз се оплаши, той ка: не бой се, аз съм християнин. Видехте, цел ден се печеш на жегата, носи ти малко вода. Косата ми си изправи. Жив ли е Господ? Жив. Тук идваше един брат Йосиф, е там седаш. Помните ли? Йосиф. Вика: имаш много здраве от Мони. Той, жена му, двете му дъщери, зетевете, всички повярваха и ходят в евангелска църква. Всички повярваха. А за да повярва един еврей не е доста трудна работа, защото той иска да му се обясни човек. Но ние сме длъжни, длъжни сме и на юдеи, и на турци, и на благодаря на Бога, че Господ допуска ето в Египет да се моля за арабин, в Чипър да се моля за туркина, Господ да и цари, туркина Одрак. Да има от всички нации и деноминации в Франция да се молиме за Андрея с Пламен, Бог и цари, за съжаление и българката Маринка, Бог и цари, Одрак на костите, но тя отиде на химиотерапия, аз се върнах и сънувах сън, че двама доктори свърлят ли сана една болница до Фурвие беше, Фурвие беше, но и там катедралата, я плюснаха там на площада, обадих им се по телефона,
влезнал на химиотерапия и я изкараха оттам починал. Това е истината, но... Това беше добре и нямаше нужда от химиотерапия. Ама нямаше нужда от химиотерапия. Когато отидахме с... помниш ли? Тя лежеше и каза, моля ми се, простете ми, много страшни болки, рак на костите. Не мога да мърдна. Извинявайте, че лежа и не мога да ви посрещна. Лежи си, няма проблем, ти си болен човек. Молихме се с Пламен, изповяда се по мирния духа. След няколко дни ни предложи да отидеме на не знам на колко хиляди или колко стотин километра. Тя караше колата с 160 км в час. Тя си караше колата. И ние се зарадвахме, Маринка и Церена, аз и дойдох и им се обаждам, абе сънувах сънча и свърлих, ами отида на химиотерапия, вика и... И сега, не мога да кажа, не ходете на химиотерапия, защото не разбирам, аз не съм доктор. Обаче фактите са такива. Фактите са, Димчо и пред вас ще ви каже. За Митра. Ето там дойде и каза, нейната дъщера и те дойдоха, двете. Доктора казва, тумор в главата, няма го тумора, къде изчезна? Молихме се на Бога, Бог и цари. Не се очудвам, друг не можеше да го махне, аз знам какво беше. Сложих я на химиотерапия и тя на химиотерапията умре. Моя приятел, Димитър Димитров, колега, работили сме 10 години заедно, поздравя! Тича, ходи, радва се, скача. Отиде и купи си в Громшин там една къща. Извикаха го за химиотерапия и ние му казваме с Димчо. Отидеш ли на химиотерапия, ще ти видят сметката. И сина му вика, е вие хубаво го насърчихте баща ми. Абе, момче, не се обаждай. Ама тук в интернет Google вика, пише химиотерапията голема работа. Абе, остави ги, какво пишат Google? Остави какво пишат Google. Жена му заболекарка. Димитре, не отивай на химиотерапия. Не, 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 аз имам доверие на лекар. След два дена се обажда сино. Чичо Петре, какво? Баща ми почина. Къде почина? На химиотерапия. Е, това са фактите. По-натам какво да говорим? По-натам какво да говорим? А ето, за това ви казвам, внимавайте какви хора ви съветват и кой какво ви съветва. Тук искам да ви кажа за тази жена, която Ваня седеше тук и Панчо каза, че огън излиза от ръцете му и Бог я посети с голяма сила. И като си отиде там във Варна и направих изследване и рака го нямаше на черния дроб и след време тя се разболя отново. И започнаха нещо да й преливат, някакви лекарства да й дават, но аз си мисля, че ние допуснахме една голема грешка. Нейните деца, сина й на около 30 години, дъщера й около 25 или обратно беше, са невярващи. И имайте предвид това, което Господ ми е открил, че много християни, много християни, роднини на болните, са виновни техните деца, майки, бащи да си отидат от този свят. Те са виновни, защото те се молят. Господи, прибери си я. Господи, прибери си го да не се мъчи. Знаете какво е това? Духовна евтаназия. Духовна евтаназия. Какво означава тя дух? Ние сме по-милостиви от милостивия Бог. Господи, прибери си я. Знаете ли какво означава? Господи, уби майка ми. Господи, уби дъщеря ми. Това означава прибери си я. Как да я прибере? Ми като разруши тялото. Като разруши тялото и духа. Е, той може, вика, така да направи, че нищо да не я боли. Така да я вземе и да я... Да, нали, да, ма трябва да я умори. А Исус какво казва? Не съм дошъл да умъртвявам, а да оживявам, да оживотворявам. И може би, не знам,
може би нейните деца са се молили, Господи, прибери мама да не се мъча. И тя си отива. Затова, освен това, не дайте да мислите, че мъките са чак толкова големи на некой болен, айде, къвто и да е, рак, боли го, нещо много го боли. Ами, уния мъки там, в огненото езеро, те с какво могат да се сравняват? С какво могат да се сравнят? И по-добре е тук да се помъчиме малко, и апостол Павел пише, по-добре е тук да бъдем бити, а и светиите, ако четете светиите, жития на светиите, ще видите, че те предпочитат тук да бъдат мъчени, бити, но да избегнат другите мъки. Защото на едни човеци греховете се явяват, ги изпреварват. Греховете ги изпреварват. Не ги изпреварват, а ги изпреварват наказанията за греховете. Защото онзи ден се събудих с един глас, който каза: Йехова, Израилевия Бог говори, ще накажа всеко престъпление и всяко беззаконие. Ще накажа всеко беззаконие и всяко престъпление. Какво трябва да правят християните? Да бегаме под кръста. Бегайте под кръста, иначе ще бъдем наказани. А кой може да издържи на наказанието? Сетил съм се за дядо Методи, архимандрит Методи, живееше известно време в нашия блок, само че в вход В, трети вход. И некой път той служеше в манастира Свети Илия. И сядаше на нашата пейка и си говорехме с него и той вика: Петре, моли се за мене, защото много съм болен. Ама много болести са ме нападнали. А от друга страна аз го питам. Бех на Възкресение Христово, като застана в 11 часа до 4:30-5 не седна пред цялото време. А беше на 90 години. Абе, викам, откъде взима тия сили, бе? Господ дава сили, бе, Петра, бе. Господ дава сили. От 11 аз излизах вълка, седех на пейката, стоя половин час, един час. Ти как издържа? Обаче съм много болен. И аз се моля: Господи, защо е болен дядо Методи? И го виждам дядо Методи там на едно кръстовище пред... Кой хотел беше, днес го питах Жоро. Хемус. Пред хотел Хемус, точно на кръстовището, затънал до глезени в кал. И 6 души ангели го бият. 6, аз ги пред... Не ангели, а дявол. Го бият с камшик. И аз се моля, викам: Господи, защо бият Божия служител тия дяволи? Защо си им разрешил? Защото Методи е вземал греховете на 6 души върху себе си. Вземал е греховете на 6 души върху себе си. И на другия ден аз му казвам, и той каза: верно е. Ами има, викам, много добри хора, бе. Абе, добри, услужливи, абе, кротки, обаче невярващи, бе, невярващи атеисти. И аз викам: Господи, аз им взимам греховете на тия хора върху мене, моля те да ги спасиш и да ги помила. Но как ще им вземеш греховете, бе, човек? Как ще им вземеш греховете? Разбирате ли какво става? Да вземем греховете на другите. Или некои: Господи, аз ще взема греховете на дъщеря ми, ама, нали, моля те, прибери си я. Не дейте да вършите това. Предупреди Божия народ да не се молят с такива молитви. Прибери си я, прибери си го. Като гняв от небето чух тия думи. Да не се молят с такива молитви. Те означават: убий го, убий я. Това значи: убий майка ми, убий дъщеря ми. Не се молете с такива молитви. Господи, помилвай я. Господи, смили се. Господи, изцери я. Господи, смъмри го този демон на ръка да умре и да изчезне. Така се молете.
И това ми пишем, за да бъде радостта ви пълна. И благовестието, което чухте от Него, и ви възвестяваме е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Да завършиме с това. Християнина не трябва да има никаква тъмнина. Какво е тъмнината? Неверие. Омраза. Към никой. Само към греха. Към никой. Аз знам, че има борби, политически врагове, противници, мразят се. Да има как да се избият едни други, да се наклеветат, да се вкарат по затворите. Обаче, Господ ще ни пита в съдния ден, ти помоли ли се за тия българи, дето нищо не знаеха за мен? Помоли ли си? Защо не се моли? Защото те са атеисти, те са безбожници. Ми ти нали си българин? Обичаш ли българите? Ма обичам ги, Господи. И обичаш ги, ама ги виж там, къде се мъчат в ада сега. Твоите брате българи са там. Защо? Защото ти не си ги обичал. Защо ти не си се молил за тях? Ама кои ще да са? Ама той е бил от тая партия, он е от една партия. Ама той е такъв, по-он е инакъв. Къв ще да е? Той е българин. Моли се за него. Моли се за тия хора. Молете се за тия, които са в тъмнина. За тия, които са в заблуда. И не се препирайте за една дума сега. Нека ми чуе ради, с нощи ми се обажда. Един час, не един, ами два часа. Може би от 6 до вълча до 2 часа се разправяме за една дума. Нали, той е намерил, че в символа на вярата има грешка, като се казва там, всичко чрез него стана. Нали? Символа на вярата. А в гръцкия символ на вярата пишело, всичко заради него стана. Не чрез него, а заради него. И почнахме един дебат заради и чрез. И два часа се разправяме заради и чрез. Обаче не може да се изсвърли, сега той иска да изсвърлиме чрез и където пише чрез да го заравим заради. Не може. Наистина всичко е създадено заради него. Но е създадено и чрез него. И ние не можем да изсвърлиме половината Библии поради... Ама той се ядосва, ама се карва, ама сестра Иванка от среща му се обажда, бе млъква и бе стига се препира. И така нататък. Не е угодно на Бога да се препираме за една дума, защото това не води към благодат. Ама те гръцките попове са го скрили това, нали? Това е една тайна и българите не знаят, ами са го правили чрез него, а то е заради него. Ама има неща, където трябва да се употреби и чрез. И така нататък. И нема полза от такива препирни. Нема полза. Но когато става за основни неща на вярата, за основни истини, да се отхвърли девствеността на Дева Мария, ние не можем да бъдем съгласни с тия модерни модернисти, които казват, ами няма проблеми, тя ги е родила, четирима синове и още всичките му сестри. Всичките, значи десетина, още момичета е родила Дева Мария. Не може, защото това е мерзост пред Бога. Това е мерзост пред Бога. Задачата е, казва Свети Василий Велики, да се унижи. Задачата на дявола е да се унижи детството на Дева Мария. Това е задача на дявола. Свети Василий Велики го казва. И ще дойдат еретици, които точно това в момента те проповядват. Да се унижи детството на Дева Мария. Че тя е имала мъж. Че тя е раждала след това други синове. И за този, нали, казах ви, Яков. Яков е 6 години по-голем от Исус Христос. Как го е родил Дева Мария? Нали той е първородният Исус? Има документация, че той е умрял в 66-та година, когато в 61-та година от раждането на Христос, когато Яков е бил на 66 години. 6 години е по-голем от него. Чуват ли се какво говорят?
тия пастири по евангелските църкви. Яков го е родила Дева Мария. Край. Какво означава това? Ерес! Братя пастири, проповядвате ерес. В опасност сте. Опомнете се! Опомнете се! Не ви мразя, но не искам да горите в ада. Не искам! Но ако продължавате, ще се събудите там. Който и ще да си. Какъвто и ще да си. Който и ще да си. Професор, доктор, патриарх, владика, папа, какъв ще да си. Що ми запачаваш думите на Исус, пътуваш към ада. Това е истината. И за това ви казвам, че ние на времето така се радвахме да се видиме, да се събереме, да се говориме едни и други, да си споделяме проблеми и нужди по цели нощи. Не ни се разделяш. Сега станахме много официални. И за това трябва да продължиме да се вслушваме в посланията на апостол Йоан и да се търсиме едни и други да общуваме. Сега ще прочета тук бележките и се молиме, молиме се за Андрей, опериран от рак на дебелото черво, не имаме никаква информация за него. За Вили, 17 годишен, болен от рак на кръвта, но последните изследвания са отлични. Майкъл, 22 годишният му брат, за покаяние и за вразумяване. За Антонина и Атанас, за рожба от Варна. За Габриела, 19 годишна, вързана за покаяние. Бойка на Севда майка и за освобождение от демонични нападения. Танио на брат Ради, брат на брат Ради, за съпруга, за брат Ради, сестра Иванка, за изцерение на очите и стомаха. Сестра Иванка, за сън, болки в очите и стомаха. Русиянка, оперена от черния дроб. Русанка, също болна, брат Станко, болки пръстите на краката, Недялко от Италия, дефицит на протеина С. Говорихме с него по телефона, че нещата са много добре, с този протеин всичко е уредено. Дебора, сега слава на Бога, е добре. Дебора е, аз съм ви казвал този случай, аз не си спомням точно как беше, но той ери тук имаше някакво откровение, че на това дете му липсва протеин С и трябва да отиде на изследвания, защото иначе ако този протеин не се доставя в тялото, детенцето ще остане ниско на ръст, ще стане като джудженце. И той отива и настоява и се кара с лекарите, те обаче казват, абе какво протеин С, глупо се говориш, бе. Абе плащам ви, искам да ми направите изследване на детето. Правят му изследване на детето и се оказва, че наистина на детенцето липсва протеин С. И те се плащат за главите лекари. И казват, ето, Господ, дават му това протеин С, то е нормално, 10 годишно, расте добре, слава на Бога. Така, да се молим за Самуил, ученик. Има екзема на гърба и алергичен. Иванина, рак с разсейки, 26 годишна от Калипетрово, Силистрен. Братовчетка е на Георги. Атанас има проблем с възел на гласните струни. Даниел, болки в корема, корема от Горна Оряховица и гърба, в корема и гърба. Добре е да се види жлъчката, тогава има проблеми в гърба и когато жлъчката има проблем, се появяват болки в гърба и в корема. Обади се преди малко Анита, да се молим за нея и за синовете и чувства се много
изоставена, самотна, в някаква вила живее, няма вода. Казах и топи сняг и снега става на вода, няма и сняг. Ама какво да й направя, сега аз не мога да й помогна. Да се молиме за Димитрина, има бучка на гърдата. Да се молиме за Стоян, има психично заболяване. Да се молиме за Мартин. Има проблеми с наркотиците и майката не знае къде се намира. Майката не знае, обикновено родителите научават последни. И сестра Петя, рак на дебелото черво. Тук има други бележки, сега ще ги прочита. Да се помолиме за сестра Илина, която е в тежко духовно и физическо състояние, правила е опити да се хвърли през прозореца. Илина, подкрепете ме в молитва за духовно и физическото ми изцеление. Брат Джердин, духовно и физическо, дето ви казах, че човека има проблеми с вирусите, аз не му обърнах внимание. Да се помолиме за здравето на майка ми, да бъде напълно и съвършено освободена от всички демонични нападения, за моето здраве и за децата ми. Бог да ни пази от всяко зло, благодаря Калинка. За брат Тодор Стругари, Стругаря. Кръвното му е 215 на 110. Всички останали болести и немощи. За Снежана на 11 години, за събиране на разведените родители, за Маргарита, съвършено здраве, сестра в Господа. И за брат Димчо, брат Светлин, техните колеги и други брати и сестри, които имат проблеми с работодателите. Какво казва апостол Павел за работодателите? Да се покоряваме като длъжност пред Господа на нашите началници. И особено ако тези наши началници са вярващи. Аз трябва да ви кажа истината, че аз съм бил бригадир доста време на двама братя, които беха братя Господа, и те не ме слушаха така, както ме слушаха невярващи. Те считаха, че понеже ние сме братя в Христа Исуса, те може да кръшкат, може да идват на работа и да не работят, и понеже аз съм им техен брат, на тех не трябва да им давам никаква работа, и мърмореха, и точно те ги засичах и им казвах, вие когато постъпихте на работа, какво писахте молбите. Ами моля да бъда приятна работа в повереното ти предприятие. А сега искате, не сте писали, моля да бъда приятна почивка във вашия завод, а да работа, нали? И затова ви карам да работите. И затова, когато братята са, нали, началника е вярваш, нали, още повече да си помагате вие на него, той на вас, нали, да си помагате. Ако пък е не вярваш, да може да го привлечем с поведението ни, с послушанието ни, с търпението ни и така нататък. Но, минал съм по този път и знам, няма угодило. Нали сте чули тази дума? Да. На село баби така, няма угодило. Какво и да правя на моя мъж, и джанки му бера, и сливи, и му вяла ракия, и вино, и все няма угодило. И не мога да му се угоди. Така и с невярващия началник. Не може да му се угоди. Може да работиш, да скъсаш от работа. Нема, той ще те товари още пое, още пое. И затова да се молиме за тия началници, на нашите брати и сестри, които са на работа, да намират благоволение пред началниците и така да работят, че ще бъдем подложени на изпит. И когато дойде този изпит, ние трябва да си устоиме на вярата. Огънеме ли се заради работата, заради парите, заради нещо друго, губиме. Губиме. А иначе ще спечелиме, ако стоиме твърдо. Спомням си за моя
началник. Слави Гигов. Направиха една далавера там в завода, отпуснали 30 000 лева за рационализаторски бригади. И аз съм, имам няколко рационализации, понеже съм регистриран като рационализатор. Направили една бригада, рационализаторска бригада на Петър Велев. Бригадир Петър Велев. Монтьор директора, генералния директор. Електротехник, техническия директор. Некакъв друг там, Стогар, административния директор. И на тех по 3000 лева, а на Петър Велев 50 лева. Викам, тия пари няма да ги взема. Не е имало никаква бригада, никаква ръкъцелове, всичко е лъжа. Всичко това е лъжа. Ще те вкараме в затвора, вкарайте ме в затвора, ще ме осигурите отопление, осветление, нали, аз за това работя. И Славчо Гигов. Ще ти се вкорави хляба, ще подпишеш ведомостта. Няма да я подпишеш. Защо? Защото аз сънувах сън. Господи, да подпиша ли тая ведомост? И Господ ми каза, ако подпишеш тая ведомост и вземеш тия 50 лева, с тех ще ти купат погребален ковчег. И тук, дето е сега, има една банка срещу Света Неделя, нали една ОВБ-ли, коя е тая банка, там имаше църква. И аз минах от там. При църквата имаше отвънка погребални ковчеги. И питам, колко струват погребалните ковчеги? Различни са, зависи от какво са облицовани. Едни са с такъв светъл варак, други са златен варак, нали? Но средно са около 50 лева. И към, няма да ги взема. И тогава Славчо ги губи. Ще подпишеш, мойдемо? Няма да я подпишеш. Няма, защо? Защото ще ми купите погребален ковчег с тия 50 лева. Това ми говори Господ. Няма да го направя. Обесета ме тук на грезите. И да умреш, ще отидеш при твоя небесен отец. Слава на Бога да отида при него, да не отида при вашия отец. Да отида при него. Ще подпишеш, няма да подпишеш. Те оправиха ведомостта, там са ме имитирали, са ми подписа, вземали са парите и оправиха ведомостта. Обаче аз стоя до край, нали? Казвам там на един свещеник от Враца беше и викам, е сега защо трябваше да пратят това? Ми бежеха да пратят някой сиромах, ами тоя антихрист го пратиха в Куба. Абе, брат Петре, Бог го е префърлил през океана да не те притеснява и ти пак мъркаш, вика. Бог го префърли от татък океана да не те притеснява и ти памър мориш, вика. Седи там в завода, работи си и си трай. Върна се, Славчо, мина там една-две години, върна се. Един ден тук на сестра Янка имаше, тя идваше и тук. Не знам дали я помните, слабичка сестра Янка. Нейният син беше закъсал с една торба с пари, дойде тук и изплака. Иван Славков му дал да занесе една торба с пари на кошарите там на некой. Той се напил там и забрал парите там на кошарите. И дойде и реве тук, вика ще го гърна. И ние се молиме тук църквата, Господи, парите, чантата с парите да се върне. И сестра Янка дойде и каза, сутринта в 4 часа се звъни на вратата и излизам торбата с парите, вика на вратата. Какво е станало, не знам. И той върна парите. И отиваме в нейния дом, се събирахме, един ден влизам, отварям вратата, Славчо Гигов до вратата. Слави, какво правиш тук? Ами дъщерята повярва, жената повярва и аз се предадох. И ето го. Нали това е доброто? Нашите врагове да станат наши брата и сестри. И Люси е дъщеря му. Нали? Его. Те станаха наши брата и сестри. Кога ще станат? Ми като се молим и за тях. Обаче трябва да стоим до край. Бият ни, гонат ни.
тормозат ни, това ще направят с тебе, онова. Нищо няма да направят. Нищо, защото Господ ги наблюдава. Ама нищо не могат да направят. Нищо. И затова сега ние ще се молим за Димчо, за Светлио, за Евгений, за други братя, които имате проблеми с началници. Но бъдете такива, каквито Господ иска да бъдете. Бъдете трудолюбиви, бъдете послушни, карате и прави го това, прави го, не манкай. Прави го, тежко ти е, нищо, че е тежко. Ще го направиш, Бог ще ти помогне и ще го направиш. Бог ще ти помогне. Така ми е помагал Господ, така беха свикнали хората в завода, че за всеко нещо ме питаха мен. Идват и ме питат електротехници, стругари, фрезисти. Аз дето не съм специалист. Идва един електротехник и вика, бе, правим едно ново такова платформено електрокарче, нема къде да сложа релето, бе, носи релето. Абе, това не е моя работа, бе. Отивай си гледай работата. Абе, ела да ми кажеш къде да сложа, нема вече место на таблото. И аз, добре, айде ще дойда с тебе. Отивам с, вземал съм това релето и отидах там на таблото и се подпрех така и това. Е, ми тук му е местото, бе, отдолу му е местото на това реле. Тук му е местото. Разбирате ли как Господ ръководи нещата, когато сме послушни, когато сме послушни. И затова бъдете послушни и ще се молим Господ да ги пази, да ги защити, а наши брати и сестри, които имат проблеми, не се бойте, не се бойте от това, ще те пратя в затвора 7 години, прати ме, колкото ме прати в затвора, там живеят хора, прати ме, нема нищо да стане, не бойте се, блафират шефовете, ще ходиш гладен, нема да ходя гладен. Ето, до сега, от тогава минаха 50 години, не съм си легнал гладен, освен по мое желание. Не съм си легнал гладен, Господ се грижи. Не ме е оставил гладен. Нема да ви остави, не бойте се. Много ценни сте в Неговите очи. Много ценни сте в очите на Бога, всички вие. И затова ще се молим Господ да ги защити тия брати и сестри, които са отеснени, които са безработни. Сега чувам хората викат, нямаме пари, нямаме работа, нямаме. Сега една сестра сутринта говорихме, нали, тя търси работа. Търсят хигиенисти, хигиенисти да чистят Лидъл, магазина. 1200 лева заплата. 1200 лева с една машинка да минават да чистят, да чистят магазина. Нема работа. Как да нема работа? Има работа. Ще намерите работа. Търсете работа. Търсете. Погледнете, вижте там къде. Аз не знам, но има интернет. Отворете интернета, помогнете на тия хора, които нямат работа. Които търсят работа. Търсят чистачи, хигиенисти, продавачи, какви ли не. Търсете работа. И не се плашете, когато ви заплашват, че ви уволниме, това ще направим това. Нищо няма да направят. Дори ако направят нещо, ето видяхте. Куличевите брати отидаха в затвора, за да може в затвора Куличев е благовествал там на някакви хора. Да чуят, там в затвора да чуят. Друг ще отиде в болницата, там пък е благовествал на някакви болници. Не знаеме, Господ да се оставиме в ръцете му, той да ни води, да ни ръководи и да ни пази. Добре, кажете, ако имате вие някакви нужди, ще се молим сега един по един. Не бойте се за брат Йордан, за дъщерите му, които ги е страх да пътуват с самолет. Ама не бойте се, бе хора. Не се бойте с тия самолети. Видехте ли е тази българка по телевизията? Да. Авиаторка българка. Така, самолета прави така и... Това е рутинна операция. Ние вика непрекъснато ходиме на обучение. На тренажери сме обучени. Много малко хора загиват от самолетни катастрофи. 40 хиляди души всяка година в Съединените щати загиват от автомобилни катастрофи. 40 хиляди души. А може да загиват 40 или 400 души от самолети. А 40 хиляди загиват от автомобилници.
Така че не се плачете, това е много редко явление да падне самолет. Е, малко по-високо е, народа казва, на дърво без корен не се качвай. Ама то е дърво без корен, няма как. Е, и аз съм летел доста пъти насам натам, не ми е било, страх ми е било при излитането и при кацането малко, но после си дрема и си спър. Един ден закъсахме, пътуваме от Прага до Бърно и един се скъса, горкия си извинение, да повърща на пълни пликовете, взема от мене пликове. Викам, какво става бе ти? Ама той пак голема турбуленция. Проблема е в това, вика Петре, защото аз съм летец по професия. Аз съм летец по професия и се скъсах, вика сега тук заразил съмър. А той е летец по професия. Така че не се бой. Не бой се. Качва се на самолета, когато щех да пътувам, не знам за къде беше, за Франция ли, молим се, тук е една сестра. Ау, виждам една страшна катастрофа. Брат Петре, не тръгвай. Обаче аз викам, а тръгвам. Молихме се, Господи. И като се качих на самолета, малко се обърках. Там и аз съм си виновен, че не вземах веднага да се смена за Лион, ами те ме закараха в Париж. Ама нищо, де, отидах да видя и Париж. Па от Париж, брат Пламен ме чака на... Къде беше? Паркинга, отивам, питам паркинга, те викат, кой паркинг? Викам, тук не има ли един паркинг? Ами, има няколко паркинга. И Пламен ме чака на един паркинг, аз го чакам на другия паркинг, нема управление. Но пак има управление, като знаеш адреса на таксиметровия шофьор, караме тук и пак се намерихме. Така че има управление и имайте преди, че съм пътувал без да знам никакъв език, но съм научил. Научил съм да казвам на всички езици, не знам този език. Това като го казвам и те ме оправят веднага. Веднага взимат мерки. Ареф араби, муш ареф араби. Муш ареф араби значи не знам арабски език. Do you speak English? No speak English well. Parlevo français, je ne parle pas. Sprechen Sie Deutsch, ich verstehe es. Ich verstehe nicht Deutsch. Comprendo castellano, no comprendo, señorita. Comprendo italiano, no comprendo. No comprendo. И веднага ме оправят. Като разберат, че не може да се оправиш, и те хората бързат и те оправят. И няма нищо страшно. Е, така съм тръгнал, без да знам една дума. Така Господ ни подреждаше. И това, който пътувахме, царство небесно, Бай Стоян, вика, ти се оправи на летището, сега аз тук в хотела. Отиваме в хотела, маци, извинавай, ние пътуваме и трябва да спиме тая нощ в хотела. Тя вика, пардон, пардон, мардон, това е положение. Това е положение. И ние се обаждали, ей, братя, она не знае френски. Това е български, па да знае, па ние па не знаеме френски. И той дойде, тия хора ще пътуват, а добре, ето ви тука, отидете да спите. И така, не се бойте, бе, Господ ще оправи, бе, Господ е с вас. Святия Дух е с вас, каквото и да става, където и да пътувате. И когато ми беха казали, че падне самолета, аз пътувам и гледам на една звезда там на крилото. Една звезда блести, блеска една звезда. Господ ми показва. Ангела е на крилото, придружавата е, не бой се, нема да падне самолета, не се бойте. Нема да стане. Заради вас нема да падне. Заради един християнин. 1000 ще дам за един, казва Господ. За един християнин 1000 нечестивчи си изтреби. Имайте предвид, че сте купени, ама много скъпи сте купени с кръвта на Исус. Това е кръвта на Божия Син. Нема Господ да ви остави така да загинете и да не се плашете и не се бойте. Добре, има ли нужди? Кажи, сестра. Сестра Здравко, журище, има кашица и висока отайка. Кой? Сестра Здравко, журище.
Здравка от Божурище, кашлица. И аз се драго тая кашлица, моята лекарка само ги сменява. Босилек, не знам какво да пия, най-различни там. И накрая сутринта, вчера беше сутринта, разбрах, че оздравявам, защото двама мъже беха дошли и ме тормозат там, дигат прах нещо в апартамента, разбиват някакви найлони и аз вземах нещо, някакво дърво ли, какво ли, ги позволих, айде, махайте се от тук, отивайте се, писнами от вас. И те измъкнаха найлона и надолу по стълбите, побегнаха и си отидаха и сутринта станах здрав. И разбрах, че това са демони. Че това е демон, тоя вирус е демон. Макар, че е вирус, аз не казвам, че няма вирус. Има вирус, но всичко е свързано нещо. И аз си казвам за мене си, че аз съм виновен за това, че Гергин ми пише и ми се обажда по телефона, мъчи ме някакъв вирус. И аз, някакъв вирус го мъчи, сега ще занимаваме църквата с някакъв вирус. И Господ ти казва, а да видиш кой е вирус. Айде малко да те помъчи вируса, за да видиш, да му имаш на Гергин доверие, че го мъчи този вирус. И сега Здравка я мъчи вирус. И ние трябва да се молим този вирус да я остави на мира. Да я остави на мира. Не трябва да изкушаваме Бога, не трябва да излизаме потни навънка да ни донат духа ветъра. Нали трябва да се пазиме зимно време. Но казах на Темирушка за сутринта, гледах там някакви, показват ми някакви такива. По интернет ми пращат разни такива мултипликационни филми. Един мечок завива си на хралупата, пише: не ме събуждайте до пролета. Мечока лега да спи. Така че може би трябва малко повече през зимата да спинкаме и да сме на топло. По-близко до топлината. Особено по-старите, защото старите ставаме по-податливи на студенината и може да ни хване, как се казваше, бялата смърт. Пада температурата и айде довиждане. Кажи. Малко по-силно. Бях болна, вирус повръщах цяла нощ и за един ден го скарах вирус. И всичко, слава на Бога. Слава на Бога. Беше много... Сега, благодаря на тия братя, които веднага, щом чуха ми, надонесоха плодове, донесеха ми пържоли, кланини и такива работи да ме засилат. Бог да ги благослови, нали, радвам се, но понякога трябва да спрем яденето за един ден, вместо да ядеме сланини и да се страхуваме, че умрем от глад. Нема да умрем. Аз затова ви казвам, че мечока казва: не ме събуждате до пролета. Лега там и лежи и не умира от глад. Не умира цяла зима. Така и ни един, два дена, три дена, нема да умрем от глад. Нема да умре. Напротив, ще се разтовариме малко. Не умира, защото се забавят всички процеси. Просто процесите са на минимум. Всички жизнени функции са на минимум, докато спътнечко. Това са казали лекарите на времето. Нора, Норчето ми каза, че лекарите се чудят как е жива баба й. Бая е получила инсулт и тя само спи. И спи и живее, доживя до 90 и колко години и лекарите си чудят как е жива. И тия процеси, дето той казва, тя само спи и се обади, но не познаваше никого, но тя ходеше там при нея, там живееше при баба си, говореше и за Бога, чете и от Словото Божие, тя спи, ама тя и чете от Словото. И когато малко преди да умре, тя е казала: бабо, майка и сина и синовете са отишли, никого не познава. Но когато тя отишла, тя е казала: Норче, ти ли си? Аз съм бабо. Какво прави брат Петър Велев?
Молите ли се за мен? Това, което тя е казала, е влезнало в душичката й. Молете се за мен. И след това тя имаше откровение, че баба е жива. Така че тия хора, запомнете го това, които са на края на живота си, баби, дядовци, идете при тях. Две-три думи. Знаете за тази Димитринка ли беше от Попово? Къде бехме? Къде ходихме? Поповица. Поповица. Ами тая жена не може да прости на етарвата. Не може да ѝ прости, защото тя пише се християнка, се занимава с магиосничество. Занимава се с магиосничество и въпреки това един път, два пъти, айде повтаряй сега, повтаряй, прощавам и Господи. Накрая вика, ох, простих ѝ. Освободих те, простих ѝ. Премина си и тая сънува, че с мирния договор заминава за небето. Възможно ли е? Пускат ме в рая. Това възможно ли е? Възможно е. Възможно е. Извикваш към Бога, милост Господи. И ето такива хора, като за един миг отиват в небето. Нали? Разбойника на кръста. Но при такива хора, които са на края на живота, идете, говорете им, не се страхувайте, не се срамувайте. Знам, че е тежко. Знам, че се оплакват някои хора, сега ми се оплакаха, ходят на такъв, какъв беше, старчески дом. Там негодуват, къде беше, Добрич. Шефа на старческия дом негодува, но те отиват, говорят на старите хора. Покай се, ето ти мирния договор, изповядвай се, утре не знаеш дали ще си жив. И тия хора ще бъдат спасени, отиват в небето спасени. Това ни е задачата. Говорете на този народ, на когото можете, на роднини, на приятели. Сестра ми вчера ми се обажда на първа братовчетка, сина и рак на гръбначния стълб. Ма що не казват бе, тия хора, що мълчат бе, къде се крият, къде? Ама те не вярват. Ама вярват, не вярват, ние трябва и това са ми братовчени, аз трябва да ги посета там, да им кажа. Ей, човече, ще гориш във ада. Нищо, че си професор. Професори в небето няма, нищо не струват професори. Нищо не струват. Тук за земята са важни. Академиците са важни. Генералисимус важни. За небето нищо не струват. Там не струват нищо. Там са човечета. Човеци, душички. Или е спасен, или е в ада. Или гори в ада, или е спасен. Затова моля ви се, предлагайте вашите роднини, моля ви се за моя племенник, на моя първа братовчетка сина й, Емил, рак на гръбначния стълб, да се молиме за тия хора. Милост Господи, отвори врати, отвори врати. Добре, друг. Искам да кажа нещо по повод на вируси. 1999 година ходихме на един фестивал на християнската песен в Македония и вечерта усещам аз някакви такива неща, не се чувствам добре. Обаче Бог ме дига, аз викам, искам да отида в църква. Не знам къде е църквата, това е Скопие и върва. И Бог ме води и отивам и стигам в църквата. Моля се. Минава всичко, заминава на следващия ден и гледаме на фестивал. Всичко мина нормално. Връщам се в София. Аз съм бил с температура 39 градуса. Обаче Бог ме закрепи. И от тогава не съм дигал температура. Също искам да ви кажа. Преди съм виждал много хора, с бастуни, с патерици, с какво ли не, с колички. Откакто бях в Израел, някакси придобих една смелост и като видя сега човек с бастун или с нещо и се очудвам. Сега последния случай, който имах с един възрастен човек, с една крокодилка. Показва се, че го ударила кола. Слава Богу, не му е счупила нищо. Обаче като почне да му говоря, вика, знаете ли, баба ми завърши вероучение във Виена и като се връщаше лятото, събираше всички внуци и ни говореше за Бога. И вика, аз чета Библията и съм стигнал до страница 600
И каквото баба ми ми е казала, аз го прочетах в Библията. И аз му казах: човече, продължавай да се молиш, ще я фърлиш тая проходилка. Жена му също в много тежко състояние. Викам: моли се, ще успееш. На няколко души им говорих така, които ги срещам. Някои приемат, други не приемат. А като не приемат, кажи: бъди благословен и толкова, но не пропускайте куцащите и хората в тежко положение. Пък и други, но ако, особено ако видите, че някой се мъчи, говорете му, кажете му 2-3 думи, кажете, че има велик спасител. Некъде може и да ви набият, ама въпреки това, като апостолите... И още нещо. Значи, когато пътувахме за Израел ноември месец, самолета и на отиване, и на връщане беше Boeing 737-800, не е трепна. Никакви вибрации, нищо. Аз се чувствах толкова сигурен, все едно пътувам с лека кола, даже с лека кола. Това е специално пътуване. Беше изключително. Благодаря на брат Тодор. Благодаря на Господ, че така ме укрепява и оздравява и напоследък и ми дава и повече време за почивка. За брат ми Мирослав искам да кажа. Да. Малко подобрение, в смисъл, че съпругата води децата при него да се молят заедно и той е почнал и той да участва в него. О, слава Бог. Слава Бог. Беше много отчаян. Не знаем какво става за Краси. Обажда ли се Павлов? Не. Има и той нещо проблеми. Ами вижте какво, трябва да ви кажа, че това, което от опит знам, голяма част от изцерените не могат да опазят изцерението си. Бог ги изцерява от неизлечими болести, а те след това ги загубят за нищо. Е така, пропиляват. Това ме знае. Едни почват да говорят: бичове против Бога, други казват: не сме били болни, трети отиват на химиотерапия, четвърти не знам какво се троват, пети отдават слава на доктора или нашето друго и не отдават слава на Бога. А Господ иска, малко нещо иска. Ако си изцерен от рак, да дойдеш в църквата и да кажеш: благодаря на Бога, бех болен от рак, Господ ме изцери. Ето, Савка Шипка, 10 години не можа да намери време да дойде да каже, че Бог е изцерил от рак на белия дроб. И на 10-та година ни извика с сестра ми да ни каже, че никога не е била болна от рак. И на другия ден рака се върна и след една седмица умре. Не може хората да си опазят изцерението. Не могат да ги опазят, защото така са научени, че може да си вършат какво си искат, Бог им е задължен. А той казва: иди си и не съгрешавай вече. Вече. Вече не съгрешавай. И Господ ще те пази. Но това е трагедията в България. Хората не могат да се опазят и изцерението. А ние се молиме, свидетели сме на колко хора миналата година Господ ги изцери, някои закъсват. Дай Боже, Мирослав съвършено да се оправи, започнал е, беше съм много отчаял, предал се е вече, ще умира, бе, нема да умреш, бе, не бой се, бе. Аз не заслужавам, аз кой заслужава? Некой има ли тука да заслужава да бъде спасен и царен и благословен? Ако е по заслуга, къде отивам? Къде отивам е по заслуга? Ни един. Има един само праведен, един, но ти си праведен, Господ. Друг има ли да каже нещо, да прослави Бога? Кажи стара. Аз да питам за мирни договори. Има нужда от мирни договори, мисля, че при Поли има, но трябва да се чуеме с нея. Кажи, Мари. Ами аз е болна от грип и казах... Управиха се нещата. Аз се закрестили към както... тъщата на Симеон Катер и мен, целото мен бараш. И край. Няма, край. Слава на Бога. Ма болеше и стомаха, пак така казах и ми мина. Слава на Бога. Една сестра ми се обади, че също е била болна от грип и лекарката е дала антибиотик и пробиотик.
Пила го и на другия ден е здрава. Обаче викам аз антибиотици, биопробиотици, няма да пиеш и се лекувам по-бабешки. Бабешките, краката в топла вода, главата на пара на лайка, надишам се, изпота се и сутринта съм кукурек. Така са се лекували бабите ми и дядовците ми, без антибиотици и пробиотици. Но имах температура 38,9 и там вече вземах едно хапче, забравих как се казваше. Нещо мол беше, парацетамол. И като вземах хапчето, сутринта температурата ми е 35,9 и стивам. Изтивам и викам, ако взема още едно, ще заспа сигурно и се отказах от парацетамол. И така, Господ да ни дава здраве и сили и за съжаление въздуха е мърсен, отварям прозорците, младо живея и като дишам въздуха, мирише на дим. Отгоре от Бистрица хората се топлат с дърва и дървата от Витоша идва дима в Младост. Мирише на дим. Какво да правим? Еми ще търпиме. Но да се молиме за България, защото сънувах не много насърчителен сън. Излизам в Красно село и виждам блокове, избити прозорци, празно, квартала нема хора, нема никакви хора. Както стоят крановете, така всичко е замръзнало и замрело. Строежите са спрели, блоковете са празни. Не дай си Боже да друсне нещо и да стане. И затова да се молиме Господ да опази България от катастрофални земетресения. Вие знаете по целия тук в Турция стават много често там, 6-та степен, 8-та степен и вие знаете там какво става. Да пази Господ София от такива катастрофални земетресения. Но нещо има да става. Нещо ще става с този град, не знам. Трябва да се каже. В Турция е станало 7,7 са избити християни. Еми, да пази Господ. Добре, да се изправим, да се молим. Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност, ние грешните човеци, недостойните да идваме пред Твореца и Господаря на Вселената, чрез името на Твой единороден и възлюбен Син, който е нашият Господ и Спасител. Погледни на нас, Отче Святи, правени през кръвта на Твоя Син, през жертвата, която беше принесена на Голгота за греховете на целия свят и за нашите грехове. И Те молиме, прости греховете ни, очисти ни от всяка наследствена обремененост, избави ни от всяка клетва, заклинание, заклеване, магьосничество и други сатанински дела. Молиме Те, Господи, и за майката на сестра Калинка. Смили се за тази нейна майчица, изцери я напълно и съвършено и освободи от всички демонични нападения. Молиме Те за здравето на децата й. Помилвай я, Господи, и благослови и сестрата Калинка съвършено и нея и цери. Молиме Те за брат Тодор Стругаря. Кръвното му е високо 215 на 110 и всички останали болести и немощи, и цери го брат Тодор, Господи, искрен наш брат, но не може да идва сега, защото е с високо кръвно. Молиме Те за Стефка на 11 години. Нейните родители са се разделили и тя страда. Това момиченце страда заради това, че нейните родители са се разделили. Моля Те, събери ги и вразуми ги. Молиме Те за здравето на Маргарита. Господи, молиме Те за сестра Илина.
когато е в тежко духовно и физическо състояние или е правил опит да се хвърли от прозореца, не допускай да затвори вратата си за Небесното царство, да погуби душата си, не допускай. Господи, молиме Те за брат Гергин, за неговото духовно и физическо изцеление. И цели го от тия вируси, които са го нападнали, Господи. Прости ми, че го подцених и си казах, вируси, моля Те, Господи, изцери го съвършено, физически и духовно го изцери. Молиме Те, Господи, изцери сестра Здравка от кашницата, нормализира утайката в кръвта й. Децата й са заминали за 10 дни в чужбина, да се върнат живи и здрави. Амин. Господи, молиме Те за Андрей, опериран от рак на дебелото черво, и цари го и смили се за него. Благодариме Ти за Вили, 17 годишния, който е с добри показатели сега на кръвта, с диагноза рак на кръвта, но е добре. Ние Ти благодариме да опази той и царението си, а баща му и майка му, а и брат му Майкъл да дойдат до покаяние. Амин. Смили се за Антонина и Атанат от град Варна за рожба. Молиме Те за Габриела, 19 годишна, за покаяние. Молиме Те за Бойка, майката на Севда, за освобождаване от демоничните нападения. Молиме Те за Таню на брат Ради, Господи, помогни му да си намери съпруга. Смили се за сестра Иванка, подари й сън, спокоен. Изцери болките в очите и стомаха им. Молиме Те и за брат Ради, Господи, той се притеснява от това, че в преводите на българската Библия има много грешки и това обърква хората, но Ти си този, който ще прати Святия Дух и той ще ни научи на всичко, що Ти си говорил. И затова Те молиме, Душе Святи, Ти да ни ръководиш, да ни пазиш и да не залитаме в опасни ереси. И цари Русиянка, която скоро загуби мъжа си и в този 3-4 месеци страшно изпитание за нея е в стрес, още освободи, а и цари черния дроб. Благослови и сестра, която също е болна. Мило за брат Станко и цари краката му и пръстите на краката му. Благослови брат Недялко от Италия и Дебора. Благодарим Ти, че го освободи от този порок, който той не можеше сам да се освободи. Молиме Ти за Самуил, ученик с екзема на гърба. Господи, не знаеме причината, но Те молиме да откриеш причината за екземата, която се е появила на Самуил. Молиме Ти за Иванка, която е с разсейки, 26 годишна от Калипетрово, и цари я и помилва я. Молиме Те също за Ваня от Добрич. Молиме Те за Атанас. Има възел на гласните струни от Горна Оряховица. Молиме Те за Даниел, болен е в коремната област и има болки в гърба. Молиме Те за Аните и синовете й. Молиме Те за Димитрина, има бучка на гърдата, Господи и цария. Смили се за Стоян, има психични отклонения. Молиме Те за Мартин, вързани от наркотици и родителите не знаят къде се намира. Молиме Те за Петя, рак на дебелото черво. И цари, помилва я и води я към спасително покаяние. Молиме Те за сестра Цецка. Молиме Те, Господи, за Николай, да промислиш да си намери другарка.
Молим Ти за брат Димчо, Светлин и неговите приятели, Господи, да настане мир в работното им място, да доведеш до покаяние началниците, собствениците, милост Господи за Пламен и неговия целия му дом, за сестра Мария и за нейния дом, за брат Кирил и неговия дом, за синовете му, съпругата му, милост за брат Николай и неговите дъщери. Знаеш колко е тежко и там, Господи, молиме Те за сестра Любомила, за брати, за племениците, милост за Ясен и за неговия дом, неговите родители и роднини. Молиме Те за Теменушка и нейния дом и род, молиме Те за сестра Цецка, молиме Те за Васил, молиме Те за Тони, Господи, Антуанет, промисли за бъдещето му. Амин. Дай му съвършено здраве и съвършено изцеление. Милост за сестра Гинка и за нейния дом и род. Милост, Господи, за Божидар и за неговия дом, смили се и за тях. Молиме Те за сестра Богина и за нейния дом, за Александра и Богина, дъщерите й, за съпруга и Господи, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Молиме Те за сестра Виолета и за нейния дом. Молиме Те за сестра Ваня и за нейния дом, за дъщерите й. Благослови ги, пази ги, ръководи ги. Молиме Те за Дани, Господи, благослови го, за Мария, изцери, освободи от всякаква лукава сила, която се опитва да я мами и лъже. Благослови страстна Жана и двете и дъщери, помилвай ги, пази ги, ръководи ги. Молиме Те за брат Тодор и за неговия дом. Молиме Те, Господи, за брат Юлиан, за дядо му и баба му, за баща му, Господи, пази ги от този свят. Смили се за брат Георги, за Теменушка и особено Те молиме за Петя. Привлечи я към себе си, Господи. Привлечи я към себе си, говори на сън, в нощно видение, говори чрез обстоятелствата. Спаси душата й, привлечи я към себе си, дай да Те познае, дай тая надежда, която имаме вярващите, че живота ни не е безсмислен, че има смисъл да се живее на тая земя, защото животът продължава, животът не спира до гроба, но има друго живот в друго измерение. Милост, Господи, за децата им. Сине Давидов, смили се за всички брати и сестри, които не ги споменах сега. Моля Те, Господи, благослови ни, помилвай ни. Благослови брат Христо, благослови и тия, които не са между нас сега, които са болни, по болничните легла, по болниците, които са по домашните легла. Отново Те молим за тежко болните, за сестра Здравка и изцери от тая кашлица, освободи я от този вирус, да умре вируса и да напусне тялото и дома й. Смили се за всички нас. Молиме Те, Душе Святи, ела според обещанието, което ни е дадено от нашия Господ Иисус Христос. Ето ще измоля от Отца и Той ще ви изпрати друг утешител. Ела, други утешителю, Душе на истината, ела със силата си върху нас. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. Изпълни ни с присъствието си, Душе Святи. И моля Те и цари всяка немощ и всяка болест. У народа слава да бъде на името Ти. Молиме Те, премахвай главоболие, и царявай очи, и царявай синозите, и царявай уши, и царявай гърла, и царявай бели дробове, и царявай трахеи, и царявай брохи, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай панкреаси, и царявай премахвай язви, гастрити, колити, и царявай
genitali, iscerjavaj kosti i stavi, iscerjavaj Gospodi kožni zaboravani, iscerjavaj всяка болест и всяка немощ сред Тоя народ. Смили се за нас и помилвай ни. Бъди милостив за нашите семейства. Бъди милостив за град София. Опази град София от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални земетресения и наводнения. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. И сега желаеме, святи Боже, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да си святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син на Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същен Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Святия, и Ева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святой, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдеще време. Амин. Има ли някой да го болят коленете? Коленете. Има ли човек, който да го болят коленете? Излез напред. И ти, излез напред. Пламен да им положи ръце за изцерение. Боли ляво. Боли ляво. Така ми се дава Пламен да положиш на тия хора, които ги болят коленете, да им положиш ръце. Не се бой. Еми, помоли се за тех, ето, които са... Просто ми се показаха колене. Колене, няколко души и Пламен да положи ръце. И да се помоли. И всички ние се молиме. Той се моли. Господи Исусе Христе, Сина Божи, помило нас грешните. Ето ела и разруши делата на дявола. Към Тебе се обръщаме, на Тебе се надяваме. Ти победи врага, ти победи смъртта и всичко това заради нас. Алилуя!
заради нас на всички мъки и изтезания. Моля сега и сили колената на Бажда и сестрите. Разруши делата на дявола, изпъкняй ги и воюй за нас. Да се разпръсват враговете, да се разпръсват тези, които ни слушават колените. В името на Господа Иисус Христа, вън души и чтиви от колената на брата и сестрите. Вън враж рука и Бог да ви смъмри. Бог да ви смъмри, запрети да се върши обратно и да влезте в Господи. Кръвта на Господа Иисус Христа ни избива от всеки грех, в Неговите райни и се изцелихме. Боже, на Тебе се надяваме и няма да се посравим. Ти си верен да дадеш и благословиш. И когато се припомни милостите Твои, виждаме, че нито един път не си ни оставил и не си ни загърбил. Благодарим Ти. Благодарим Ти за Твоите милости, за духовните опитности, за любовта Твоя към нас, за изцелението, което даваш. Амин. В името на Господа Исус Христа бъдете здрави. Амин. В името на Господа Исус Христа бъдете развързани. Амин. В името на Господа Исус Христа бъдете простени, очистени. Амин. И победата на Господа Исус Христа да дойде върху всички вас. Амин. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Амин. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти, колената Ти да бъдат изцелени в раните на Исус. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух Те помазвам за изцеление на духа, душата и тялото Ти. Идите за мир и радост. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Иди си с мир и радост. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Иди си с мир и радост. Амин. Добре. Завършваме. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти, за прощение на греховете Ти. Болесни души, напусни духа, душата и тялото на този наш брат Йордан. Вън нечестивецо, освободи го от сили там, където Бог ти определил място. Освободи краката му, освободи ръцете му, освободи го. Отиви там, където Бог ти е определил място. Амин. Един черен снайперист. Снайперист, чакай. Помазвам Те в името на Отца и на Святия Дух. Господ да те помазва, да те помилва, да те пази и да те изцелява. Амин. А, те е ясно. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За прошка на греховете Ти, за изцеление на тялото Ти и за вечен живот. Иди си с мир и радост. Чакай да се изгледам. Помазвам Те на Сините на Отца и Сина и Светия Дух. За прошка на греховете Ти, за изцеление на тялото Ти и за вечен живот. Иди си с мир и радост. Амин. Помазвам Те за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. На Сините на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Бог да Те пази и да Ти помага. Амин. Минали интервюто. Добре, минали? Не, остава. Ей, къде ходиш? Помазвам Те за Сините на Отца и Сина и Светия Дух. Бог да Те благослови, да Те пази и да Ти помага. Амин. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Светия Дух, за благословение, за изцеление, за вечен живот. Иди си с мир.
помазвам Тебе в името на Отца, и Сина, и Святия Дух, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Божия мир да те пази и да ти помага. Амин. Помазвам те в името на Отца, и Сина, и Святия Дух, за благословение, за изцеление и за вечен живот. Господ да разплита съдбата ти, да те пази и да ти помага. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух и съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Брати, добре ли? Добре ли си децата? Добре си ти. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух и съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Амин. Добре дошъл между нас. Добре съм за вас. Помазвам те в името на Отца и на Святия Дух. За прощи на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот. Иди си с милост и радост. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Иди си с милост и радост. Амин. И за мъжа ми, защото искат да му правят скенер. Милост за брат Васил. Господи, иска да му правят скенер. Да. Да открият дали има нещо, проблем. Да. Моля те, ако има проблем, да изчезне в името на Исус. Амин. Амин. Се помолим и за тия дрехи. Помазвам те в името на Отца и на Святия Дух, за прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот. Амин. Гердине, имаш ли проблеми с колената? Ама защо ми излея? Аз питам, има ли хора, които имат проблеми с колената? Ето, айде Пламен, ела да се помоли за Гери. Айде двамата си помоли. Молите. Господи, благослови брата и знаеш служител. Милост Господи, и цари краката му, Господи. Краката му, моля те. Дяволе, махай се от краката на Гергин, в името на Исус. В името на Исус напускай краката му. Дай от гръбначен стоп. Освободи гръбнака. В името на Исус. Алилуя. Освободи го, прослави. Ела Господи, ела души свята. Изпълни го със силата си души свята. Амин. Укрепи краката му, укрепи колената му. Укрепи краката му, Господи. И цели краката му. В името на Исус. Прости му греховете, Господи, и си в името на Господи си деца. Ако имате финапено за ръце, вяра ще кажете. Имате скръста на Господ Исус Христос, в името на Исус, бъде и сирен. Амин. Кръста и колената за нея. Добре. А и кръста. Господи, милост за сестра Цецка. Милост за сестра Цецка. И не е колена, Господи. И цели колената на сестра Цецка. Държате, държате. Обади се, Господи. Това ни се ти бъде. Господи, благослови сестра Цеца, разруши делата на дявола, освободи я. Амин. Моля те за сестра Цеца. В името на Исус. Ето тя се моли спи пред тебе. Прости им греховете и беззаконието. Благослови нея, думът и разруши делата на дявола. Освободи я, сега я освободи. Покажи нови духовни опити да седи в живота си. Моля се, Господи. Ето, докосни се сега до краката. Моли си, душе, в тилито на цялото и тяло, разруши делата на дялото, освободи я, изпрати ангелите си, Господи, напускай тялото, отстини там, където Богите отрива от нас. Господи, бъди здрава в името на Господи си Христа, бъди разързана. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Иди си с мир и радост. Господ да те пази и да те помага. Амин. Друг, има ли? Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот. Иди си с мир и радост. Много здраве на теменушки и на децата. Добре ли сте? Слава Богу. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечен живот. Иди си с мир и радост. Амин. Има видение от колена. Добре, дай. Нека да се помолим сега за тези. Господи, издигаме тия дрехи пред Тебе и сме свидетели, как Ти изцеряваш болни, дори от рак. Йордан, от Якоруда. Славка. Господи,
Сега за Славка се молиме. За пълно и царение на духа, душата и тялото й. Освети тези дрехи. Очисти тези дрехи. Ние се молим и знаем, че всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. Ето помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Да бъдат осветени. И когато бъдат поставени върху телата на болните, болесни духове, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ви заповядваме да напуснете телата им, да напуснете душите им, да напуснете духовете им, да напуснете домовете им и да отидете там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Ако повярват в Божественото изцеление, ще им бъде. Кое е Твоето? Това е. Хайде ми, давай. Аз ще... Ние се помолиме, но трябва да е по това мирен договор. Да изпълняваш пред Бога. Това се греших и това, и това, и това, за да има резултат. И да се покажеш. Това е начин. Тук не има. Нема значение. С нас беше на Иерусалим и нещата кара здрава. Там тя на католическата църква се изпълнявала. Да, да. Не си изпълнявала? Да. Преди нова. Как се казваш? Марияна. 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 Ела малко по-близо. Господи, молиме Те за Марияна. Има проблеми със здравето и ние Те молиме. Да погледнеш милостиво към нея. Тя изповядала греховете си, ако нещо е забравила, ще ги изповяда отново. И ние Те молиме, Господи, каквото Ти е съгрешило от малко детенце до днес, да я поръси с Твоята кръв, да ѝ простиш греховете и да ѝ очистиш от всяка неправда. Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, магиотничество и други сатанински дела, разруши ги, защото е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Дойди, Господи Исусе, и разруши делата на дявола в живота на Марияна. Ако има наследствена обремененост от отци и праотци, покри всичко с Твоята кръв. Господи, да няма никаква кръвнина и проклятие върху нейния живот. И сега Те молиме със силата на изцелението в Исусовото име, докосни се до нея, души святи, изпълни я със силата си и изцели я от всяка болест и от всяка нема. Благослови я, помилуй я, прости греховете и изцели тялото й. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Святия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти. Амин. Едно черно куче са щъпнали уши, като породисто изглежда. Има ли някой човек, който да мразиш? Помислиш? Да ти направи зло. Много са ми правили зло, обаче аз им прощавам. Прощавай. Е, това е най-важно. Прощавай и не се боже. Добре. И продължава. И продължава те правят зло. Пак им прощавай. По пътя си вървай. Е, не може така. Да, това нещо. Много да чувам вкъщи, но да приема това, да има това слова, да може така да какво направи вчера сутринта, след като вече, така както и към 5 часа вече, взехме една гоба, започнаха мама нас. И там, където стигам за лукавия, за магиостите, стигам, вече го чувам, раз от компания, па се кърва. Част ми на глас, Господи, да ти си силен и малко. Ами, това е, яло е, това показва. Да. Господи, молиме Те за сестра Мария. Молиме Те, Господи, Ти да откриеш, ако има още нещо в нейния дом, или има друга причина, или това е магиоснически дух, пратен от зли човеци, магиосници,
да се върне върху главите на магиосниците, за да дойдат до покаяние. Освети, освободи, освети, очисти дома й. Освети и очисти леглото й. Моля те да я опазиш особено нощно време от тия духовни нападения. Смили се над дома й, над съдата й, над целото й. Целият род, в името на Отца и Сина и Светия Дух те помазвам, да бъдеш развързан и освободен от всяко демонично нападение. Разпръснете се, дяволи, разпръснете се, паднали ангели, от дома на Мария. Напуснете дома и отивайте там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Добре, ако има откровения, ще кажете сега ви. А, ела, Юли. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, Божия мир да пази стража на ума и на душата ти, Господа те утвърждава в вярата и в силата на Неговото могъщество да преуспяваш. Амин. Добре, казвайте, ако има откровение. Ама не съм ли покал? Има ли друг някой? Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Амин. Амин. Запам преше, значи когато брат там бе... Кой? Кога? Кога се моли, значи много голяма благодат почувствах. Имаше благодат при молитвата на брат Пламен. Поне от него, да, ама да си помисли нещо. Ти порасти от душите. Родители разделени започват, там с някакви разделени, видите, некои дете страда. Некои дете ма е страда от разделени до родители или... Да. Марианка ли беше? За момент ях едно яйце, брат Петър. Едно като варено яйце. Варено ли е сурово? Направено магия на тия родители да се разведат. Магиосници, горко им. Опазване на изцелението. Това май за втори и трети път го чувам, а че го чувам малко по-така. Основен фактор е свободната човешка воля. Иди си и не съгрешавай вече. Ама не мога да не съгрешавам. Е, тогава ще умреш. Тогава ще умреш. Това е положението. Екзема. Едно дете е болно от екзема. Да, те ще чуят, те ни слушат. Не мога разбирах. Абе, нещо като тунел, като пещера, виждам изхода, така свети, ама съм вътре. Еми, има нещо скрито, има нещо скрит грях. Който крие престъплението си, няма да има успех. Изповядайте греховете си, за да бъдете изцерени. Моля се за Господ пази София и цяла България. Това го чувам, сега Бога не, няма правда. Така. За отоплението чувам думата съпротива. Абе, техници сме и не знам какво ще, обаче като не искат да работата, искат да работи. Има съпротива и не върват нещата, инженери и техници и не могат да пуснат две печки. И аз съм между техниците, да? Така, за тебе преди няколко дни имах едно видение. Значи седиш върху една огромна ръка. Предполагам, че е Божията ръка. Седнал си върху дланта. Явно е Божията. Не съм заспал сам. Само да не съм заспал. Така, разделени семейства. Щом си седнал, значи си бодър. Не си легнал. Не си легнал, седнал си. Легнал на Христовата ръка, да. Седнал си на ръката. Добре, сега съм седнал. Да. Така, за разделени семейства. Бог мрази напусничеството. И това, което Бог е съчетал, човек да не разлучва. За Таню, виждам Елен с големи рога. Това обикновено са мъжките екземпляри. За разводите,
Аз една сестра каза, че нейния съпруг изневерява и аз си казах, ми щом ти изневерява, имаш право да го напуснеш. София има поне 1 милион мъже, ще си намериш друг мъж. И вечерта като коленчик да се моля, и ясен глас над главата ми чух. Ако дадеш още един път такъв съвет, ще те отхвърля. Чувате ли? Още един път такъв съвет, който съвета е според Божието Слово. Щом ти изневерява, имаш право да го напуснеш. Обаче въпреки това по-голямото е какво? Да му простиш. Да му простиш. По-голямото е да се запази семейството, детето да не остава без баща и майка. Това е по-голямото. И от тогава не смея да давам съвети за разводи и за... Нали, друга една сестра дойде, обади се по телефона, хвана го в леглото с една ученичка. Какво да правя? Имаш право да го напуснеш, но по-голямото е да му простиш. Ще му проста заради децата. Прости му, после ги видях двамата и двете деца в НДК-то на една конференция. Прости му. По-голямото. Така и тия сега, детето остава или без баща, или без майка. Казвай. Така, Антоанет. Бъдещето му е в България, в църквата, защото там му е служението. За кой това? За Антоанет. Антоанет. Да. Мястото му е в църквата, обаче света го съблазнява, изкушава, земале заеми, хубава кола, хубава апартамент, нали, той човека иска да си има самостоятелно жилище, нещо нормално. Не, иска да си дойде. Иска ли да си дойде? Той чака всеки момент на търпение да си дойде. Има там някакви неща да отправи и чака да си дойде. Иска, иска, каза, Бог ми откри, че мястото не ми е тука. Ама виж, кобе, сега аз ви казах, търсят хигиенисти, хигиенист, да минава с една количка в там кой магазин беше, 1200 лева заплата. 200 лева живее, 1000 си спестява. Еми той за 2 години ще си събере пари да си купи жилище. Хигиенист, кача се на една машинка и чисти вода, това, магазина. А той, вярвам, че може да работи и по-друга работа, некоя за 2000 лева. Нали, тук ще си изкара, там мирзерува, е отделен от църквата, нещата не върват, за некои върват, обаче повечето не върват. Ето Коста идва тук и се молете се, за мене не върват работите, в Германия не върват. Нали, там отишъл за повече пари, не върват работа. И тук сега се намира работа. Сега се намира работа, стига да иска човек да работи, да не го мързи. Ще намери работа. Значи нищо не искам да ви кажа, но колкото повече пари имаме, толкова повече съблазни ни се появяват. Давай на там, пан. Така. За Петя. Значи виждаме, че се е фанала за ръба на водоем. И някой изпуска въже да се изтегли. И тя трябва да направи малко усилие. Както между другото за това момче, което иска да се самоубива, също виждам едно корабно въже, което се спуска и иска да му помогне да се измъкне. Така. За Димчо и неговите колеги, и за шефа му. Виждам ги като войници и се казва, вие сте войници Божии. Трябва да се молят за шефа си. А за онези, които им правят номера, които имат проблеми с колената, имайте си напено зранце вяра и като кажете на тази планина да се премести, тя ще го стори. За брат Йордан. Виждам черен снайперист, който е приклекнал и се цели, но не е гръмнал още. Какъв си изслужил ти? Снайперист ли си бил? Не. Шофьор. А? Шофьор. Шофьор? Да. Да не си изгазил някой... Не.
Некой началник? Не. Никой. Така, за Мариана, която беше тук, да. Аз си го казах. Има проблеми със здравето. Виждам черно куче с штръкнали уши. Той я пита брат Петър дали мрази някой и тя каза, че прощава. И това е. Просто може да имате врагове. Нема, не може да немате. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Това е. Ако сте истински християни, светът няма да ви обича. Той не обича нашия Господ. Той се прави, че го обича. Може да му принася някакви всесъжения и други работи, да го обаче в действителност не обича нашия Господ. Що? Защо? Защото неговото слово ни изобличава. Словото изобличава този свят, че този свят лежи в грях, лежи в лъжа, в измама. Виждате какви корупции, какви безобразия се вършат и всичко това Господ го вижда. И в крайна сметка къде ще се скриеш? Нали, той се скрил там, он е бегал на друго место и какво като бягаш? Къде ще се скриеш? Къде? От неговото око не може да се скрие никой. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. И с църквата му в град София. Амин. В Йерусалим. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.